Само ако църквата е жива любовта в Светия Дух, ако тя е монадата на Духа, в нея има тези чинове. Отеца и неговите чеда. Инак това се превръща в абсолютна риторика. При това архаична, при това много лицемерна. Какъв отец може да ми е някой, ако ние не пребиваваме в единия дух на любов? Аз го познавам само ако наистина съм станал син. И той ме познава като син само ако наистина е станал баща. А как сме станали такива, ако не в единия дух на любовта? Което означава и църковните чинове, чиновете на тъй наречената църковна иерархия, също са, както в семейството, по аналогия с семейството, чинове, които представляват артикулации и разчленения на монадата на Светия Дух, на Христос в Духа. Той пребивава Христос в Духа и се разчленява на отци, чеда, братя, сестри. Нали е така? Христос нарича църквата невеста своя, т.е. в брачна терминология, в семейна терминология се изразява тая работа, което е много интересно. И онези, които не са клирици, наричат клирика си, презвитера си, епископа си отец, той ги нарича чада или брати и сестри. Ако това е истина, те действително са такива. Следователно, да въцърковиш тая иерархия означава действително да имаш в духа на любовта, в монадата на любовта. И пак границата е много деликатна. Всичко това може да се разцъркови. И как се разцърковява? Щом пресъхне любовта, разбира се. Щом позицията на бащата се превърне от позиция на баща в позиция на власт. Бащата, епископа, когато започне твърде настойчиво и твърде насериозно да се нарича владика, не че това не може да бъде, но когато наистина вместо като отец започне да се преживява като владика, нещата са се разцърковили. Защото какво означава? Че бащата има власт? Я да му се не видиш. Как така? Това въобще не е верно. Бащата има авторитет, но власт над бащата имат неговите деца и това знае всеки, който е баща. Каква власт имам аз? Те имат власт над мен. Те властват над моето сърце и властват по такъв начин, че аз не мога да престана да бъда техния баща. Те ме владеят, не аз тях. И за това именно съм им баща. Отеца има власт в смисъл на авторитет. От него изхожда духа на тая монада, от него се разчленява тая монада и в него се счленява обратно. Но той няма власт. Ако започне сериозно да се преживява като чиновник на властта, ако започне тая семейно-центрично представена по аналогия с семейството власт, авторитет да преживява като власт в земния юридическия смисъл на думата, той се е разцърковил. Разцърковил се и той, разцърковили са и неговите деца. Защото пак ви казвам нещо изключително просто, което всеки знае от аналогията с семейния си опит, която правя аз. Как така бащата ще има власт над децата? Няма власт. По-скоро е обратното. Те имат власт над него. Те го владеят. Владеят сърцето му. Ако следователно някой духовник, епископ, презвитер и т.н. започне да изживява миряните или лаоса като подчинени, като подчинена структура, църквата се е разцърковила. И обратно, ако чедата започнат да го имат като началник, църквата също се е разцърковила по някакъв начин. Това трябва да бъде помнено. Трябва на всяка цена да бъде помнено. Затова също по някакъв начин би трябвало да бъде воювано и обикновено воюват онези, които действително са създали тая монада, когато някой се опита или някой от стихиите на този свят се опита да я разцъркови. Това ми се струва абсолютно безспорно на мен. Иначе това е лицемерие. Какви брати и сестри? Брати и сестри в Господа, молите. Сега той
началничества там и никакви брати и никакви сестри не са му тези. Той не желая да разговаря с тия брати и сестри. С тия свои чада не желая да разговаря. Не те владеят сърцето му, те са му някаква тегоба, някаква подробност. Не ще да ги приеме, примерно, или нещо от този род. Запишете се, моля ви се, ще ви приема другата седмица. Представете ли си? Да кажете това на сина си или на дъщеря си. Аз имам проблем, детето ми има двойка, примерно, или са го изключили от училището. Аз казвам, чакай сега, ще дойдеш другата седмица да говорим по този въпрос. И че аз, така да се каже, ще тичам, ще ходя, ще робя, ще правя нещо, защото той ме владее. В този смисъл мирянин трябва отново да се възпомни, да се извърши един анамнезис. Какво означава? Това означава народ. И аз даже тук вече нарочно ще променя ударението. Народ. Онова, което се е народило в дома. Онова, което се е народило в него. Защото семейната монадата дух има едно удивително свойство. Любовта не са цепи от пораждането на повече хора, а се умножава. Колкото повече чета, толкова повече се умножава любовта. Следователно, онова, което се е народило, оня народ в дома, това са и онези, които в днешно време се наричат миряни. И ако това си спомним, ако това възпомним, ако извършим анамнезис на това нещо, ние действително ще въцърковим онова, което се нарича мирянство. Мирянството е народа на дома. Онова, що се е народило в дома. И онова, което поради тая причина е придобило уникалния шанс да познава отца си. Защото само синовете познават отеца. И обратно, той е народ и само този народ, който се е народил в дома, дава шанс и право на онзи, който ги е народил, да се нарича отец. Да стане отец, да има чада и поради тая причина да е техен отец. Това е абсолютно безспорно. Мислите. Толкова прости неща, толкова много са се опрашили, увъргаляли, така да се каже, юридизирали, че просто няма на къде. Абсолютно. Тук тези дни, поради всичките ни проблеми, водим някакви безумни спорове за това, да речем, църквата, в която се черкуваме, енория ли е била или не била енория. Ние еноряши ли трябва да се наричаме или не трябва да се наричаме еноряши? Голема работа. Не сме. Но ние сме евхаристийна общност. Ние сме гостя. Ние сме челят дом и тъй нататък, който има в този храм своето място, което не е място от местата, което е място захвърлено, разбира се, защото не е от този свят, макар и в този свят да пребивава, което е пароикия, т.е. мястото, където е този дом, тази заедност, тази едност на отец и чеда. Той е дом, в който се е народил народ, и този народ е придобил способността да познава своя отец и отеца да познава своите чеда и да стане отец. И ако всичко това не е така, тук няма абсолютно нищо, освен 4 стени. Или има една разцърковена общност, която се нарича така само екс официо.